може да си в топ форма целогодишно хапвайки ето този десерт по зоната готов под 3 минути. Получава се наистина много вкусен и сочен. А ето какво ти трябва. Брашно, протеинна прах, скир, фъстъчено масло, пак пулвер и настъргана ябълка. Всичко това го разбъркваме, а ако е прекалено гъста сместа, както при мен се получи заради казеиновия протеин, просто добавете малко вода и разбъркайте до хомогенна смес. След това готовата смес я слагаме в микровълновата за 3 минути и това е всичко. Не се изисква много, за да може да си хапвате вкусни и здравословни десерти и в същото време да бъдете в топ форма. Още такива лесни, бързи и вкусни рецепти по зоната ще откриете в книгата ми с 77 рецепти по зоната. Линк ще има долу в описанието, а цялата рецепта също ще бъде там.